От предизборната кампания на партия ГЕРБ в град Враца. Днес, скъпи приятели, е 9 май. И този ден не е избран случайно за закриване на кампанията. За нас това е денят, в който празнува обединена Европа. След Втората световна война Европа е опустошена. Политиците разбират, че ако искат просперитет, мир и благоденствие на континента, трябва да преодолеят съперничеството между европейските страни, наследени от ужасното минало. На този ден, преди 63 години, се поставя началото на Европейския съюз. Организацията, в която днес България е пълноправен член и в която само ГЕРБ може да ни гарантира силни позиции. Позиции, които, благодарение на които ще продължи просперитета и модернизацията на България и ще се гарантират демократичните ценности в нашата родина. Николай Рашев, Наташка Велчовска, Рашо Първанов, Валерий Ангелов, Петя Аврамова, Тотио Младенов. Да, наистина заслужават аплодисменти. Посрещнете ги! И сега, естествено, през тези 30 дни те бяха сред вас. Те чуха вашите проблеми. Но нека да ги чуем още веднъж. Заповядайте! Здравейте, скъпи приятели! Може би много от вас се питат защо избрахме днес тук в Дъбника граждани за европейско развитие на България да празнуваме Деня на Европа. Защото тук в Дъбника се намират едни от най-хубавите хора във Враца, защото в Дъбника има много млади хора, защото в Дъбника детските градини са пълни с дечица и има бъдеще за Враца тук в Дъбника в град Враца. Тук виждам представители на ГЕРБ и наши симпатизанти от селата на община Враца, от Баница, от Девене, от Три Кладенци, от Чирен, от Челопек, от Павлочо, от Сгориград, от всички села. Тук са нашите приятели от Криводол. Нека да ги поздравиме! Тук са всички наши симпатизанти от различните общини на област Враца. Козлодой, Мизия, Оряхово, Бяла Слатина, Мездра, Роман, Хайредин, Бурван, всички са тука при нас. Скъпи приятели, има и още един повод, по който избрахме днес да бъдем тук в Дъбника. Защото като гледам отсреща църквата, която я открихме преди една седмица,
църквата, която преди 5 години управлението на политическа партия ГЕРБ на община Враца положи първа копка и положи основите на тази църква. И след това, по времето на управлението на ГЕРБ при Косио Шахов и при Петя Аврамова, тя се доизгради и преди няколко дни се откри църквата Свети Мина, която я започнахме и я завършихме, за да може в ЖК Дъбника да имате този свети храм. Защото само миналата година в месец октомври ние успяхме да направим и паркинга по Красива България заедно с общината. Успяхме и да направим по Красива България, да довършим това прекрасно училище, което е най-хубавото стана в община Враца. Нека да поздравим всички за тези усилия. Скъпи приятели, срещите, които направихме с моя екип във всички общини на област Враца, във всички села от област Враца, с хората, с лекарите, с учителите, с земеделските производители, с бизнеса, с синдикатите, с ветераните на Боте Враца, всичките тези срещи ми дадоха увереност и сила, че ние можем да продължим напред, че заедно можем да продължим европейското развитие на България и ние ще го направим, защото сме длъжни пред България. Наред с това, което започнахме и което осигурихме за последните 4 години, въпреки тежката икономическа криза, над 370 милиона лева за област Враца осигурени европейско финансиране за водопровода и канализацията на Враца, за водопровода и канализацията на Бяла Слатина, за водопровода и канализацията на Козлодуй, за ремонтиране основно на поликлиниката в Бяла Слатина, за детските площадки в Бяла Слатина, за училищата, за детските градини, за болниците, за пътищата. Всичко това, което се направи преди една седмица, беше направена и първа копка на околовръстното на Враца. Всичко това беше направено и договорено. И тези 370 милиона, които предстоят да влязат в община Враца, в област Враца, ще влязат в бизнеса, ще останат в хората и хората след една, след две, след три години ще го почувстват и ще живеят по-добре. Аз съм убеден в това. В срещите с хората неминуемо си говорихме и за това какво не успяхме да направиме за тези 4 години. Говорихме си за това къде сгрешихме. И в тези разговори аз видях, че хората са абсолютно, абсолютно сигурни, че ние имаме политическата воля да си поправим грешките и да продължим всичко на хубаво, което започнахме, за да доизградиме и за да утвърдиме пътя на България към Европа. Това е важно да направим заедно, приятели, на 12 май. Поехме конкретни ангажименти пред жителите на област Враца за пътя Мездра-Ботевград, 4-лентовия път, за да може от София до Враца спокойно да пътуваме и бързо. И това може да започне още в началото на следващата година и парите са договорени в програмния период от 2014 година натам. Това, което обещахме, е скоростната ЖП линия Враца-София, за да може хората бързо и спокойно да пътуват до столицата. И имаме готови проекти за това. И можем също да стартираме от началото на 2014 година. Това, което обещахме за АЕЦ Козлодуй, скъпи приятели, за АЕЦ Козлодуй, удължаване живота на 5 и 6 блок на АЕЦ Козлодуй, продължаване изграждането на 7 блок на АЕЦ Козлодуй, за да може да развиваме атомната енергетика, за да може да има инвестиции в тази област, включително във Враца област. Това е изключително важно, защото те ще доведат до нови хиляди работни места, които ще бъдат за област Враца. Това, което обещахме на общините от Козлодуй, от Хайредин, от Оряхово, от Мизия, в 30-километровата зона около АЕЦ Козлодуй, с решение на Министерски съвет да настояваме да бъде национален обект,
и пътищата в 30-километровата зона да се финансират приоритетно от държавния бюджет, за да може всичките тези 4 общини хората да пътуват спокойно по хубави пътища. Това, което поехме като ангажимент, е най-вече за следващите 4 години за цяла Северозападна България, политическа партия ГЕРБ, да бъдат осигурени 1,5 милиарда лева инвестиции, европейско финансиране и национално финансиране за цяла Северозападна България, за Враца, за Монтана и за Видин. Най-вече за нови предприятия, за нови работни места. Основната цел на ГЕРБ следващите 4 години ще бъде повече хора да имат работа и да работят, включително и по европейските проекти, включително и с нови инвестиции. И за това, само преди една седмица при нас беше на гости израелския посланник с група израелски инвеститори. Стартираме с тях проект за публично-частно партньорство с община Враца и с бизнеса във Враца за направата на Център за обучение и квалификация на кадрите, включително и в областта на високите технологии. Това е изключително важно, за да може хората по-лесно да си намират работа, след като са добре обучени и квалифицирани и да имат възможност да получават по-високи доходи. Така че заетостта е изключителен приоритет в следващите 4 години на политическа партия ГЕРБ. Скъпи приятели, от срещите с хората разбрах и нещо друго. Работещите хора, работещия бизнес се интересуват от това да има спокойна държава, да има стабилно правителство, за да може бизнеса да се чувства сигурен за своите инвестиции, за да може хората да се чувстват сигурни за своите работни места и да може хората да са сигурни за своите доходи. Това искат работещите хора, това искат работещите предприятия от област Враца. Това искат разумните хора, защото това е гаранция за тяхното бъдеще и за бъдещето на тяхните деца. Но за съжаление има и такива хора, които не искат това. Които искат България да има хаос, за да може шепа хора да станат все по-богати, а всички останали да бъдат бедни и бедните да станат още по-бедни. Ние не желаеме това. И затова политическа партия ГЕРБ ще се бори срещу това и ще се бори да има стабилно управление на държавата, ще се бори да има стабилно правителство заедно с всички вас, защото успеха не е само на ГЕРБ, успеха ще бъде на 12 май за цяла България, защото ние знаеме как да продължиме правилния път за европейското развитие на България. Ние бяхме тези, които отвориха европейските програми и те се използват все по-добре от бизнеса, от хората и от всички общини в нашата страна. Когато осигурихме над 6200 работни места на Министерство на труда и социалната политика, ние не гледахме кой кмет какъв е от област Враца. Ние давахме на всички, защото тези пари не са за кметовете. Тези пари са за хората, за всички вас, за да стигнат до тях. Това, което сме договорили за следващия програмен период, е повече пари за заетост, повече пари за лични асистенти, повече пари за социални програми. Но за да стане това, пак повтарям, основната ни цел е да има повече работеща икономика, да има повече заети, за да може да има повече приходи в държавата. Оттам да имаме възможност да даваме повече за пенсии, за малките деца, за майките и за хората с увреждания. Това е нашата цел. Ние не искаме да лъжеме хората, искаме да им кажем истината. Нови инвестиции за област Враца, нови работни места. Това е основният ангажимент на политическа партия ГЕРБ в област Враца. Скъпи приятели, през тези дни и днес особено виждам в очите ви тази воля за победа. Тази воля за победа на 12 май, която ще даде нов шанс на България, която ще утвърди България в Европа, а няма да я върне в тъмните времена, когато имаме лоши спомени, когато пенсията беше станала 3 долара и същите тези социалисти искат в момента да управляват пак. Ние няма да им позволиме.
Скъпи приятели, аз ви благодаря още веднъж за усилията, които полагате. Още малко и на 12 май ще бъдем заедно, аз съм сигурен, и България ще има повод да празнува, защото ГЕРБ ще продължи европейския път за развитие на България. Благодаря ви и успех! Купуването и продаването на гласове е престъпление.